България, Ани Цолова, Милен Цветков, Антония... Петрова. Петрова, да. И професор Любомир Стойков. Така, както двамата гледате, най-вероятно предполагате, че ще говорим за мода, подиуми, красиви дрехи и мъже и жени. Да, факт. Темата, която ще попълним след малко обаче, Милен ще отвори една скоба в началото, е защо по световните подиуми, особено по световните подиуми, мъжете стават все по-женствени, стават все по-демонстративно суетни, с устни, тесни рамене, обезкосмени, влажни погледи, тънки тела. Защо това е критерий за да се качиш на подиума, когато става въпрос за представяне на мъжки дрехи? Скобата на Милен. Да. От сутринта се занимаваме с Пол Гаскоин и неговото състояние в момента. Знаете много добре и много известен британски футболист, който с шеметна кариера и в момента изглежда по този начин. Ето, алкохол виждате, и дрога. Много. Как изглежда. Беше ми много интересно да чуя вашия коментар. Ето, това е в годините, в които е в разцвета на кариерата си. А снимките, които са публикувани в британската преса, го показват в окаяно състояние при поредното му напускане на жилището му, за да си купи бутилка алкохол, возейки се в такси с този халат. Искате ли да направите коментар? Добро утро. Коментара, който може да се направи, е един единствен, и това е, че никога не е късно да паднеш от високо. И че каквото човек сам си направи, реално никой не може да му го направи. Алкохол и наркотиците на никой не прощават. Колелото на живота е такъв. Трябва всеки един момент да внимаваш как ще се развие. От теб си зависи. Да. Аз имам цяла една теория, но нямаме време днес да я разглеждаме. С две изречения. Това е противоречието на знаменитостта и на известните хора. Да. Знаменитостта, известността или славата се отмъщават по няколко начина. Понякога пряко, нали, когато това е покушение или пък те нападат, защото си известен. Тоест някой друг ти причинява, да. Нататък. А друг път това е... Саморазрушителна сила. По-скоро това, че не всеки може да удържи не толкова момента на славата, но момента, когато вече не си известен. Между впрочем, съдбата на повечето, да не казвам телевизионни звезди, телевизионни водещи, е тази депресия, която настъпва след като те вече не са на екран. Понякога настъпва и преди това, но това е друга тема. Точно така. Но те или иначе никой не е застрахован срещу това. Аз лично винаги в такива случаи си задавам въпроса: този човек няма ли приятели? Къде са сега феновете му? Къде са организациите, които все пак биха могли да помогнат? Една голяма тема. Любо, има приятели със сигурност, има съотборници, има фенове, но знаеш много добре, че в един момент човек дори отказва. Нали, някой наскоро точно това ми разказваше, как са го молили даден човек да се откаже от алкохола да направи. Той казва: вие сте ми врагове, вие говорите глупости, това не е вярно. Нали? Аз това го наричам синдрома на клошаря. Много от клошарите са с тази психика. Дават им всичко, домове, храна, хигиена, те обаче си бягат пак към своето. Добре. Така че... И второто нещо, което искаме да специално ти да направи своя коментар. Добре, възможно ли е заплатата на един човек, който прави прически, един фризьор, да бъде 10 000 евро. Само дори в единствена глава обаче. Да, дори във Франция, дори при заетост. Те казват, нали, предполагам, че това е измислено, за да се измъкнат от ситуацията, че той 24 часа трябвало да бъде на разположение, което не знам. Това е въпрос за коафьора на Франсуа Олан. За мен по-интересно дали този коафьор на финал на европейското или този на Роналдо е бил по-скъпо платение. Така че, може би, трябва това да се поставят. Тук що научих от новините на Нова този факт, който ме шокира буквално, тъй като аз знам много такива случаи. Например, Мишел Обама е първата, която наема нон-стоп 24 часа на свое разположение не фризьорка, тя си има фризьорка, но гримьорка и отива по-далече. Но в този случай е нормално да се зададем въпроса: каква е толкова косата и прическата всички видяхме. Оланд, първо. А второ, ние коментирахме с Тони преди малко тази новина. Защо е толкова скъпо? Моето обяснение е, че след като са ангажирали този човек, той е казал: това е оборота ми за един ден. Ами ако е за една прическа, е скъпо.
За една прическа и за една глава. За една прическа, обаче за 24 часа в денонощието, 7 дена в седмицата, 30 дена в месеца. Той се решил собствения си бизнес, да бъде на разположение. Имаш преди, че получава 10 000 евро за целия месец или за една прическа? За 10 000 евро за целия месец. Ах, за целия месец. Да, за целия месец. Ако е за целия месец, не е скъпо. Не. ето, видя ли аз сега. Има една голяма разлика обаче. Най-вероятно този френски коафьор не работи само върху главата на Франсуа Оланд. Въпросът е, че Франсуа Оланд от бюджета на французите, от френския бюджет дава 10 000 евро, за да може някой се грижи 24 часа. Той си има, значи, това е все пак президента на Франция. Той си има представителни, той си има неща, които са свързани с протокола. Този, точно конкретно. Да, окей, но въпросът е, че засегна нещо, което е много важно и трябва да го имаме предвид от гледна точка на публичната комуникация на пиара. Той е част от тима по имиджмейкинг на президента, така че ако погледнем пък от тази гледна точка, може би има гледна точка на резултата, който постига. Като стана въпрос за имиджа на популярни личности за футбол, Виктория Бекъм в пика на кариерата на съпруга и на едно световно летеше от Лос-Анджелес до Лондон също за своята прическа преди всеки негов матч, само защото ще бъде снимана в публиката. Ама някакси предполагаме Виктория Бекъм това да работи. Тя работи да се показва, демонстрира, харесва и така нататък. Франсуа Оланд някакси не работи това, поне в смисъл външен вид. Е, част от работата му е и това? Поне в, да, в, част от работата му е това. Не, част от работата му е и това. Окей. Тук с скобите, затваряме скобите и започваме с темата. Темата. Да видим кадрите, които са подготвили колегите. Едно от последните модни дефилета за мъжка мода. Гледаме ги тези кадри, виждаме тенденции от няколко години момчетата по подиумите да стават все по-женствени, все по-наистина демонстрирайки суетата си и грижата, която полагат за себе си, в която няма нищо лошо, нали? Да направим това уточнение. Защо дизайнерите и хората, които разбират от този шоу-бизнес, предпочитат такива момчета и мъже? В момента се забелязва едно унифициране като цяло и при мъжете, и при жените. Тоест, жените изглеждат все по-безполови, както и мъжете. Тоест, това е тенденция и при жените? Да, има го и при жените, без никакви форми. Говорим само за подиума. Защото в шоу-бизнеса нещата залитат в двете крайности. Имам предвид това, че в момента са модерни на подиума модели, като наследничката на... примерно на Кейт Мос, която е Кара Делевин или Клари Клоус в момента, които са точно този тип, а в същото време в шоу-бизнеса е модерна Ким Кардашиан. Тоест изключително пишна жена. Същото и при мъжете, наистина се въвежда така наречения трети пол в момента навсякъде по подиумите, който мъжете и жените изглеждат еднакви, изключително слаби. Това, което ми направи впечатление вчера, когато преглеждах, всъщност това, което е провокирало темата ви, е Нью-Йоркската седмица на модата, която се проведе наскоро, миналата седмица, е, че реално има и мъже, които са доста мъжествени, от типа на ламбърсексуалните, които са пълната противоположност на метросексуалните. С брадите, те не се епилират, имат доста по-мъжествени фигури, включително мускули и така нататък. Така една челюст на Кларк Кент от Супермен. Тоест, тази форма също е модерна. В момента са изключително модерни крайностите в различните поприща. Но специално за седмицата на модата, вчера наистина направи това силно впечатление, че момчетата все повече приличат на момичета. Да, така е. По принцип. Аз смятам, че малко умишлено стесняваме темата само до моделите на подиумите. Това са едни тенденции, които вървят от десетилетия насам. Да погледнем по декади. 80-те години идват юпитата, които се обличат марково, само с определен тип луксозна конфекция, носят определен тип часовници, пият определен сорт шампанско и т.н. 90-те години е ерата на метросексуалните, така наречените метромени, това, за което то не спомена, то тръгва от тогава. Това са епилации, спа-центрове, грижи, козметични процедури и затова в обществото, погрешно до голяма степен, създава впечатлението, че щом е метромен,
той е гей. А това не е така. Около 30% от метромените наистина са гейове, но останалата част са си нормални хора. След това, понеже винаги когато има на някаква тенденция се появява и контратренд, контратенденция, идва времето, и това е от 2005 година насам, на така наречените юберсексуални, т.е. свръхсексуалните. Това са мъжкарите, тип мачо. Самите жени вече се отекчават от метромените, които ги конкурират по грижи за кожата, за лицето, педикюри, маникюри. Тя казва, моя мъж трябва да печели пари, да е силен, да е здрав. И да прилича на мъж. Да бъде мъжествен. И разбира се, това, което в момента е така една от последните тенденции, ламбърсексуалните мъже, най-вече с този акцент върху брадите, навитите крачоли на дънките или пък кларковите големите обувки. Това е вече още повече засилена тенденция като контрапункт на това, което видяхме на подиума. Сега, аз не съм нито против едното, нито против другото. Защо обаче дизайнерите, които подбират моделите си, предпочитат това нещо? Само да кажа нещо. Да. Идвайки насам, чух вашия анонс за участието в таксито. И веднага питам шофьора, който беше общо взето ламбър. Нали? Ето това е ламбър, който виждаме в момента, да. Включително и тези ризи. И го питам, добре, как ще отговориш на въпроса на нова телевизия, нали, защо мъжете стават по-женствени? Той вика, избиват комплекси. И избиват комплекси. Казвам, добре, а ти нямаш ли все пак и ти нещо от този тренд? И той казва, под секрет, бръсна се под мишниците. Но с хигиенична цел. Ами, викам и ти си малко, да, и ти си малко, казвам, в новия тренд. Сиди. Тръгнем малко по-назад, например, от края на 60-те години, в поп-музиката, където се задават първите така камертони, обертони на този тренд, който днес едва ли не е завладял света. Дейвид Бауи, например, Алис Купър, Козметик Рока са първите, които въвеждат използването на дамски атрибути, примерно червила, пудра, сутиени, лак за ногти и така нататък. Да. Сега, аз би задал въпроса, а защо не? Когато говорим за мода, когато говорим за стил. В края на края отдавна, това е едно от големите табута, които бяха взривени до голяма степен и от мъжете. Отдавна вече нещата не се делят. Това е само женско, това е само мъжко. Това е стила унисекс, който вече доминира от години насам. Това има своята логична основа. Да. Но аз защото лично... всяко едно човешко същество е създадено от някаква част женски хормони, някаква част мъжки хормони и всъщност комбинацията между тях дава този резултат съответно. И развитието в едната или в другата посока е това, което да, предопределя това, което виждам. Те го правят не поради такива генетични предопределености. Не, не, искам да кажа, да. Че това е като, как да кажа, като подсъзнателно. Именно. Но широко скроени мъже, много атлетични, силни машкари, в същото време те си правят гегове, шеги, обличайки се по този начин. На въпроса на Ани, има такива, включително и на последните ревюта. Тези са близкото минало, но защо това да не е модела? Колегите сега ще го покажат. На въпроса на Ани, всъщност защо е така, мога да ти кажа нещо, което така всички го знаят. Едни от най-добрите дизайнери в световен мащаб са хомосексуални. И е нормално техния вкус да се налага. Включително гледах тази седмица, излязло последното ревю на Dolce & Gabbana в Неапол, което изключително, дори да не знаеш, че е ревю на Dolce & Gabbana, дори да не знаеш, че те са двойка от години, поне 35, и че са хомосексуални, личи си почерка. Тоест, диктувайки модните тенденции и трендове в цял свят, те диктуват и това. Тоест, това се налага. Ай да не забравяме, че тези кадри, които гледахме, са хот кутюр. Тоест, нещата, които са хот кутюр, те не слизат веднага на улицата. Тоест, това, което ние виждаме, обикновено в по-мек вариант ще дойде при нас след, може би, следващия сезон. Тони, аз малко се дистанцирам от твоето мнение, защото според мен доста механично смесваш половия сексуалния избор с творчеството. Аз познавам лично много дизайнери, които са си хетеросексуални, които работят с такова въображение, толкова цвят, пастрота, екстравагантност, което е най-точната дума, внася така, че не може механично да казваме, той е гей и затова налага този тренд. Не, напротив, много от тях са доста талантливи. Аз съм невероятно точно така, да. Точно така. А съгласен съм, че голяма част от дизайнерите наистина
са такива, но това си е вече техен избор. Това, което е хубаво да знаем, и това е според мен може би най-точният ориентир и критерий, това е тънката разлика между, бих казал дори, че разликата между кича и елегантността е същата като между вулгарното и красивото. Вулгарното и по-точната дума съблазнителното, защото обикновено целта на повечето дизайнери е да предложат съблазнителна мода. Мода, която в края на краищата привлича вниманието, мода, която в края на краищата помага за повече емоции, за повече страст, за повече чувства в общуването между мъжете и между жените. Например, ако погледнем тази година на финал, какъв е тренда в мъжкия стил, то до голяма степен той е екстравагантен, силно повлиян от ориента. Например, тюрбани и шалове за мъже са много актуални. Цвета Сахара, японския стил. Така че тук също можем да забележим така ехото на една такава тенденция. Аз бих казал за финал, всеки да бъде така в крак с времето, с модата, да наблюдава, да се интересува, но в крайна сметка да бъде верен на собствения си стил, защото модата отминава, а стилът е вечен. Благодарим ви много за това, че бяхте толкова.